Здравейте! Днешното видео е за тези красиви усукани вертикални ленти, при които се повтарят 4 реда и 3 бримки. В плетката има дълги бримки, с които се получават преплетените стълбчета. Започваме първият ред от опаковата страна. Сваляме крайната бримка, една лицева, опакова, наметка, опакова, наметка, лицева, опакова, наметка, опакова, наметка, лицева, опакова, наметка, опакова, наметка, лицева, опакова, наметка, опакова, наметка и така до края на реда. Втори ред от лицевата страна. Сваляме крайната и плетем една опака, наметката я спускаме, изтегляме дълга бримка, спускаме следваща наметка, още една дълга бримка и не ги изплитаме. Опакова, една дълга бримка, втора дълга бримка, опакова, една дълга бримка, втора дълга бримка, опакова, една дълга бримка, втора дълга бримка, опакова, една дълга бримка, втора дълга бримка и така до края на реда. На третия ред сме от опаковата страна. Сваляме крайната бримка и плетем една лицева, две сваляме, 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 една лицева, крайната за задната стена. Четвърти ред от лицевата страна. Сваляме крайната бримка и плетем една опака, двете дълги сваляме на дясната кука, с лявата подхващаме първата и двете ги кръстосаме една в друга, след което първата я връщаме и изплитаме лицево за предната стена, втората за задната стена лицево. Повтаряме една опака, двете дълги, промушваме една през друга, връщаме ги на лявата кука, първата изплитаме за предната стена, втората за задната. Опака, двете една в друга, първата за предната стена, втората за задната. Опака, двете една в друга, първата за предната стена, втората за задната. Опака, двете една в друга, първата за предната стена, втората за задната. И така плетем до края на реда. Резюме за плетката. На първият ред към две от бримките добавяме наметки, които във вторият ред разпускаме и образуваме по две дълги бримки за всяка от колоните. В третият ред тези две бримки не ги изплитаме, а в четвъртият ред ги кръстосваме една в друга и изплитаме така, че да се получат тези стълбчета. В заключение, тази релефна плетка е много подходяща за всякакви блузи, пуловери и жилетки за хладното време. Горещо ви я препоръчвам да използвате и за шапки и снудове, защото се получава много плътна. Очаквайте от мен още лесни и ефектни плетки. До утре! Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк.
Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, летете с любов и бъдете щастливи. До скоро!